Искате да направите нестандартен подарък за близък човек? Ето идея. Този път не избрах вещ, а време, тишина и природа. Тръгваме след работа от София и след 2 часа сме вкъщи за гости Angel. Всяка вечер малка вселена се ражда. Място, където деня започва бавно и лежерно. После го запълваш с хубави емоции. А вечерите са наситени с спокойствие и релакс. Тук ще намерите всичко необходимо, за да си приготвите нещо вкусно за хапване. Солено или сладко. Къщи за гости Angel Цигов Чарк. Място за спомени, не за вещи.